един русенски долама, да ги посрещнем. Дайте един русенски долама. Ало! Плащаеш, моето обичи. Я да те видим. Каката. Каката. Ще ли си дела? Да е жива и здрава. Ти ти поздрав. За довиждане. Музика. Дай си до дома! Чакайте, много бързате. Добре, от... Ежа, вида е сина. Сузи е сина. Га, сина те вървуем сина, ове. Искра. Аха. Дача е гре. Док спаса нямаме, бе. Е, че, бе, и кому гяло има? Би музика. Сексенем güveysinden bir kaçak havası. İskradan elli. Sağ olsun, var olsun köçek. Buyursun gelsin. Rama amcası buyursun gelsin. Bir köçek havasından karşılayalım onu. Ramadan, Ramadan, Rusya'dan.
Rusečka do Lamajska. Айде, я шурки с вами. Сейчас когда мама. Айди.